Господин Иванов, победихте отбора на Шумен с 3 на 0. Доволен сте от проверката? Ами да, доволен съм. Още повече искам да благодаря на отбора на Шумен, че се отзова в такъв момент. Нямахме контроли, помолихме ги, дойдоха, играхме. Доволен съм, създавахме доста положения. Напипахме така ритъма малко второто полувреме. Първото полувреме пропуснахме доста положения, от което така не съм доволен. Има още много работа. При нас има много какво да се желая. Не искам да се заблуждаваме от резултата. Напротив, видях и доста слабости при нас, които ще трябва да отстраняваме в малкото време, което остава до първия матч. Две от момчетата напуснаха с контузии. Визирам Пламен Иванов през първото по време и Ивайло Русев след почивката. Какво е тяхното състояние? Ами, надявам се да не е нищо сериозно. Пламен си имаше един проблем. Не е тренирал 2-3 дена. Усети болка и излезе. Докато на Ивайло ще видим какво е състоянието. Дано да не е много сериозно. Вчера казахте, че след контролата с Шумен ще се разделите с някои от футболистите. Кои са те, ако вече сте взел решение? Ами сега ще съберем и ще обсъдим с кои ще се разделим. Групата е нарасна от много, много хора сме. Трябва наистина малко хора да освободим, за да можем да работим по-спокойно.